Здравейте, аз съм Радослав Нгуен и водя групови тренировки по табата в Терес джим. Днес ще ви представя любимия ми сет, който е вдъхновен от бърпито. Той е разделен на 4 фази. Нека да видим за какво става на въпрос. Първа фаза сме на земята. Дланите винаги са по-заромени за добра основа на тялото и стабилност. От тук отскачваме напред с двата крака, като се стараем колената да са максимално близко до земята. Внимавайте да не ги ударите. Дишайте през цялото време. От тук, втора фаза, трябва да се изтласкате напред с краката и да се избутате нагоре с ръцете, за да останете в клек. Колената винаги са над палците, гърдите високо и трябва да сте прегърдени. До тук сме втора фаза. Трета. Изправяйки се, бутаме назад с ръцете и стискаме напред, така ще избутваме. Четвърта фаза е вече отскок нагоре. Тези от вас, които са по-големи машини, могат при отскока да погарят и колена към гърди. Нека пробваме. Welcome to Tabata. Here we go in 5, 4, 3, 2, 1, go! Заедно да се поизпотим.